Здравейте! Днес ще си говорим за гневните изблици и тръшкането при малките деца. Какво представляват и кои са характеристиките им, за да можем да се справим по-добре с тях. И така, гневните изблици или тръшкането са ни добре познати. Ако не сме го преживявали лично, със сигурност сте виждали и все по-често виждаме как децата се тръшкат или изпадат в нещо, което прилича на истерия, когато не получават това, което искат. Нека да научим повече за това. И така, гневните изблици и тръшкането са емоционални избухвания, които най-често се проявяват на деца между 1 и 4 годишна възраст, но понякога се случват и по-късно. И така, те са свързани с интензивни емоции, като раздразнителност, проява на ярост или пък на тъга и тревожност. Те са естествени за тази възраст при децата и е важно да ги разбираме и съответно да развиваме умения да се справяме с тях. И така, тези интензивни емоции могат да бъдат вербални или невербални. Може би сте виждали, децата могат да започнат да викат, да крещят или да плачат. Може и да го правят невербално, като просто блъскат, удрят, хвърлят предмети. Може би сте виждали дори деца на публични места, които лягат на земята и започват да блъскат, да удрят и така. Когато детето се чувства претоварено или съответно не може да изрази своите нужди, потребности, желанията си ефективно или не бива разбрано, тогава, или той има усещането, че не е разбрано, тогава може да се проявят такива изблици и на гняв или тръшкане. Тези изблици могат да имат различна продължителност, от няколко минути до повече от час. Зависи от темперамента на детето, от конкретната ситуация, а и от уменията на грижещия се за детето да се справя и да менажира тази ситуация. Кое може да ги предизвиква? Има различни фактори. Умората или натрупването на множество впечатления може да бъде причина или предпоставка за избухването на такива пристъпи. Може да са свързани с някакъв вид разочарование, когато детето иска нещо, независимо от това дали е играчка или храна някаква определена, или просто иска да получи нещо, което някой друг държи. То може да, например, телефона на мама, то може да изпита много силен гняв и съответно да изпадне в такъв изблик. Родителите понякога смятат, че това са капризничене, нали, отстрани може да изглежда като неправилно отношение на родителите към децата, но тези, които са склонни да смятат, че децата са разглезени или родителите не се справят. Но имайте предвид, че обстоятелствата са доста сложни, динамични, средата се променя и така нуждите и потребностите наистина се променят. Така че да разбираме и да вникваме в дълбочина на тези проблеми, на тези нужди, така че да можем да асистираме на справянето и балансирането на тези ситуации е от изключително значение. Може би, ако сте се опитвали да успокоите дете в такъв момент, ще знаете, че е доста трудно. Трудно може да го успокояват грижещите се в такъв момент, тъй като то се противопоставя и съответно пречи на опитите за успокояване и утеха. Понякога дори състоянието се влошава. Какво се случва след като отминат тези изблици? Обикновено децата се чувстват или изтощени, уморени, или започват да изпитват съжаление, срам, затварят се в себе си или дори може да започнат да плачат, дори да не знаят за какво. И така
Ние може да се чувстваме стресирани, докато сме с тях, или претоварени, разочаровани, но има начини, по които можем да се справим и да помогнем и детето да се чувства по-добре, и родителя, или ние, ако сме в тази роля, да изпитваме по-малко напрежение и стрес. Ще ви дам няколко примера за такива изблици на гняв или тръшкане. Например, случвало ли ви се, когато детето му поискат неговата играчка, то да започне да се бунтува или съответно да изпада в такива изблици. Вярвам, че дори и на вас лично да не ви се е случвало, сте били свидетели на такива ситуации. Ако трябва да даде играчката си на братчето си или сестричката си или на друго дете от площадката, това е един от типичните случаи, в които се проявява такъв вид поведение. Друг пример е, ако искаме да си тръгнем, например, от детската площадка. Или пък сме били на гости и искаме да си тръгваме вече. Тоест, при смяната от една дейност в друга дейност, детето може да изпадне в такава ситуация, защото не иска да напуска предишното положение, състояние или обстановка, среда. Друга категория случаи, в които се проявява такъв вид напрежение, е когато отказваме да откликнем на определено желание на детето. Например, ако иска да му купим играчка или да му дадем някаква храна, която ние не искаме да даваме. Или пък ако започне да иска телефона на мама, защото тя докато говори по телефона, това е нещото, което то най-много иска. Тези ситуации са много важни, защото ние трябва да развием умения едновременно да разбираме чувствата на детето, да му помагаме да се справя с тези откази и съответно да развива правилни умения, в същото време и ние да развиваме ефективни стратегии и умения за поставяне на граници и за постигане на определени резултати. Защото една от най-важните роли на родителите наистина е в крайна сметка да помагат на децата да разграничават между правилно и неправилно, между добро и лошо. И съответно това не може да се случва с удовлетворяването на всички желания на децата. Вие виждате, че живеем във времена, в които все по-необходимо е наистина да развиваме уменията от много рано. Детето може да изпадне в такава ситуация и когато е емоционално претоварено. То може да се претоварва при съвсем различни нива на, примерно, шум или динамика, отколкото нас. Така че ако ние нямаме предварително информация и нагласа за това да внимаваме за това, ние може да не го отчитаме. Но това може да бъде просто посещение на познати на някакво място или среща с повече хора, пътуване, дори да е почивка и да е приятно място, всяка промяна на средата може да предизвика емоционално и психично претоварване на детето. Една от другите големи групи причини за проявяване на изблици на гняв е всъщност физическия дискомфорт. Независимо от това дали е болка или някакво неразположение в тялото, или е просто глад или жажда, или някакво желание за определено физическа нужда, някакъв вид дискомфорт, или е нещо свързано с начинът, по който детето чувства, примерно на или може да го дразни етикета или някаква материя, може да е температурата. Всякакъв вид дискомфорт, за който детето не може да подаде сигнал, не винаги може и да разграничи, може да бъде причина за изпадането в такова състояние. И така за нас е важно да познаваме причините, мотивите
и съответно онези фактори, които отключват такива прояви. Важно е да наблюдаваме и да помагаме на детето си да се справя с тях и съответно да развиваме себе си в посоката на това да помагаме и на себе си, и на детето и да овладяваме тези състояния. Те са напълно естествени и за разлика от преди 10, 20, дори 30 години, има все по-нарастваща нужда от все повече умения, тъй като нивата на емоционална експозиция, на която се намираме всички, много силно се интензифицира, нараства. И онова, с което има да се справят съвременните деца, е пъти по-голямо като емоционално натоварване и информационно претоварване, отколкото онова, с което сме имали да се справяме ние като деца или нашите родители. И така ние сме готови да ви асистираме и да ви помагаме в този път. Ако имате желание да се информирате за ефективни начини, с които можем да се справяме с изблиците на гняв при децата, особено млади майки, потърсете ни, ще ви дадем съвети и съответно може да преминете през система от обучения, които да ви помогнат да се справяте и да балансирате семейния си живот, щастието и благополучието. Желаем ви да живеете в хармонична и щастлива среда и всички майки и деца да израстват спокойни, щастливи и в добри отношения. Успех!